Добре. Много се вълнувам, че правя това видео. Здравейте, аз съм Петя Апостолова и ако сте в моя канал за пръв път и не ме следвате в другите социални мрежи, няма да ме опознаете и днес. Да, знам, че това звучи странно, но просто ми се иска да се опознаем в процеса, да видим дали имаме еднакви интереси, дали ще са ви интересни другите ми видеа. Лека по лека ще станат нещата. Днес конкретно видеото ще бъде за матча и по-скоро за бранда, който предстои да видите в края на седмицата в други социални мрежи, не тук в YouTube. Много съм горда, че това се случва. Много ми е притеснено, че съвсем ново е за мен. Чудех се какво да е първото ми видео тук в YouTube, но не исках да е 15 факта за мен или нещо подобно, защото най-вероятно никой не го интересува коя съм аз, с какво се занимавам и така нататък, особено ако за първ път ме виждате и още не съм привлякла интереса ви. Също така си мисля, че с това видео ще мога да ви вдъхна малко кураж, ако нещо искате да правите и се притеснявате. Смятам, че това ще е вашето подтикване да го направите. Също и с правенето на това видео конкретно. Аз прескачам много себе си, много излизам от зоната си на комфорт и като цяло от много време искам да направя YouTube канал. Аз имам някои видеа супер стари в канала си, когато прохождах в социалните мрежи, но през годините изобщо не съм била постоянна нито в Instagram, нито никъде. Напоследък съм доста по-консистентна, но пак съдържанието ми е много разпиляно, нямам си ниша, не съм от тези инфлуенсъри, които си имат някаква конкретна тема. Това понякога ме притеснява, защото си мисля, че хората просто няма за какво да ме следват. Казах ви, че днес няма да говоря за себе си, а ще говоря за бранда, който с моят мъж стартираме. Всъщност не съм сама в това нещо и много се радвам, че той ме подкрепи и се нагърби с доста от нещата, които трябваше да се случат, защото аз съм в майчинство, детенцето е на 1 годинка, изисква много грижи, време и внимание и просто нямаше как сама да се справя. Аз не съм и от жените, които се бият в гърдите, че всичко могат да направят сами. Много вярвам на това, че трябва да се заобикаляме с хора, които могат да ни помогнат и ние на тях и да има такъв обмен на енергия. Моя беше идеята за това нещо, защото и как се породи всъщност самата идея, да ви разкажа. Първоначално, когато за първ път опитах матча, изобщо не ми хареса. Няма да крия, няма да лъжа. Мисля, че беше в някакво заведение. Опитвайки аз тази матч, си казах, това е много гадно. Няма да пия повече, обаче аз съм от тези хора, които когато нещо е здравословно, то трябва да присъства в моята така рутина, да го хапвам, да го пивам и понякога мога да преглътна някои неща като вкуса. Оказа се, че матча първо, че има хиляди разновидности, второ, че е вкус, който можете да придобиете, може да започне да ви хареса, особено ако пробвате правилната матча. Матчата, която аз бях пробвала, беше по-скоро горчива, беше с ужасен аромат на риба, много неприятен и като цяло по всички параметри беше зле. Да се интересувам лека по лека, да си купувам, взимах си по-бюджетни версии, взимах си по-скъпи версии и общо взето от всичко, което пробвах, имаше само една единствена матча, която ми хареса много. Нещо не ми достигаше и реших да си поръчам директно от Япония. Когато опитах матчата от Япония, аз бях просто супер впечатлена. Беше с много по-сладникав аромат, нямаше го този ужасен гаден аромат, който бях усетила преди. Дори вкуса беше леко сладникав, цвета да не говорим, беше супер ярко зелен и това много ме впечатли. После, когато проучих как се подбира правилно матча, критериите са точно тези. Много ярък, хубав цвят, сладникав аромат и богат вкус, така да се усеща хубаво, да не ви е гадно и горчиво. Казах, искам да внасяме матча от Япония. Искам да създадем бранд, в който матчата да е така по-достъпна и по-разпознаваема да стане тук в България. То вече се случва, бих казала. Но просто така се зароди тази идея и споделих с мъжа ми.
при което той беше хайде да го направим, защо не? Аз започна един много дълъг процес, започнах да поръчвам монстри, които идваха супер бавно, имаше някои монстри, които пристигаха по 2 месеца, което е скандално, но при факта откъде идват и нормално. Някои, които не ми харесваха, мислех си да е органична и така нататък. Когато ми се зароди тази идея, много ми се искаше мачета, която предлагаме, да е хубава, но и достъпна като цена. Но реално това няма как да се случи, защото всяко нещо по веригата много ускъпява продукта, но и самия продукт е много скъп, ако искам да е качествен. Сме в малко по-среден към висок ценови клас. Но мисля, че цената си заслужава. Разбира се, всеки разполага с различен бюджет и всеки може да прецени дали би искал да си я вземе. Процесът на създаването на бранда отне повече от 6 месеца, даже, да не кажа, почти 10 месеца. Първо, измисленето на името, това беше супер сложно. После брандинг, после те стъпките са супер много. Мога да направя друго видео, в което да ви разкажа малко повече за самия процес, но и работата с други хора, съответно дистрибутор, печатници и така нататък. Всяко нещо по веригата си отнема време. Хубаво е, че аз и мъжът ми имаме много познания в дигитална среда. Съответно, правихме си сами сайта, там има неща за доизчистване, но работим върху това. Отделно социални мрежи, всичко това можем ние да си го правим. Брандинга сами си направихме, по-скоро мъжа ми. Аз така харесах един шрифт супер много и си казах, това е. Цветовете също супер много ми харесаха и той доразви идеята. Още сме в процеса на това да разбираме изобщо кое как се случва, но се радвам, че минахме тази бариера да започнем изобщо. Аз цял живот супер много се страхувам от започването на нови неща, въпреки че доста нови неща съм започвала, но винаги в мен има едно колебание защо да го правя, аз сега няма да се справя, аз не знам какво трябва да направя съответно, но през годините съм разбрала, че няма как и да разбера, ако не започна. Доста препятствия, доста бюрократщина, доста неща, с които не съм си мислила, че просто са едни такива детайли, за които хората не мислим, когато сме потребители. Обаче като си от другата страна е много различно. След това ще има и други артикули. Много неща сме замислили. Така, ще оставя линк долу към социални мрежи. Сайта ще пуснем с пускането и на първия продукт в неделя. Какво да очаквате иначе от този YouTube канал и какви ще са следващите теми? Като цяло ще бъде лайфстайл канал, ще си говорим за всякакви неща, дори понякога за майчинство, въпреки че не ми се иска да става главно за това този канал, защото и аз самата имам супер разнородни интереси, супер много неща ме вълнуват и просто искам да намирам хора, с които да ги споделям. Сега това беше от мен. Няма да имам някакъв точен график на качване. Надявам се да мога да качвам по едно видео на седмица. Се опитвам да си планирам нещата по-добре. Чао за сега и до следващото видео.